Чао, бе! О май гад! Абе, ще върнат кеп, човек, трябва да го пробвате. Айде, пробвай. Не. Няма начин да го направят това. Тая съдба го очаква и Драго сега. Аз съм викам света, колко света. Драго ще го обесят още малко в тия парашути. Никакъв случай даваме на това. Аз също. Предпочитам да изпия една бутилка водка, не колкото ще знае това. Браво! Това града мой да вземеш. Не, благодаря. Не трябва да съм, трябва да съм набит като мъжен, трупиран, напушен. Те пак да съм малунни. Само ги пускат ли? Ще да вдигнат да те... Не, пускат го и то се засъща. Последно е тебе! Дайте да се сбогуваме! И да препикаш луната от мене. Я, дай гемето ми! Оле, трябва да скочим ли човек, разбираш? Айде скачи, знаеш какво? Аз не Пускаме на това преди, защото обаче ще си оставиш това отворено. много си забавен начин. Where are you guys from? Bulgaria, Europe, yeah. Oh, great. You're visiting? you No, looking? we're working here. Oh, great. Yeah. Oh, These girls are crazy. They did bungee last year. Oh my God. Yeah, this is piece of cake for them. Yeah. Well, it's nice to be young. You can only do it once in your life, huh? Yeah. oh my gosh. Nino, you're not going to believe this. No, it's not like this. Я дай да гледаме. Чекай. Yeah. But the only problem is that you fall on. I'm gonna go on that Yeah. car ride. Драго, можеш да ми даш $3? Ей, да донесеш малко пясък от луната. Oh, look at that. Well, that's a great invention. He owes me $3. I want them back. Nina, I'm gonna die first. Nina, I don't think I could do it. Ама да се опусва, бат, както тя иска сама. Тя няма нищо да усети, защото тя Коя бе? тя като перце. Мания коня да усети. Oh my gosh. You guys engineers? Why? Engineers? Why are you asking? I'm just wondering, because I'm an engineer. Usually Europeans that come on over are Yeah, engineers. we are studying that, but we're students now. Oh, okay. Yeah, we're studying for engineer. Great. Yeah. Where are you from? From California. Yeah, I've always been here. And when you're a little boy, Знаеш ли, трябва да пускат батки, Nina, че те се they откачат. listen their language. И тук се размазват долу. О, как ги опънаха. They're from another country. They're from a браво, country called Поне Bulgaria. 20 метра има. Поне 20 метра. Колко високо пия. Драго да е на вид ли? Аз от земята краката си не отлепям, ти ми кажеш дали съм на вид. Това е няраме, момче. that looks Баре, бал съм и майката. really, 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 На 1 километър, на 10 километра съм височина. Тебе му да 10 хиляди метра съм. ковалка. Here they go. Here they go. 10 километра. Майко, не. Ти няма пари да ми дава човек, няма да го направя, аз ще се посерат. Абе, айде скочи като толкова смела, бе. Не искам. Айде, дай пари, дай пари си. Много си смела, това ли искаш да кажеш? Да, много си смела. Тя го вадя кляк. Няма се вие ще Голяма трябва. смелост, голяма смелост.
Ай вика толкова, мене ми викаш. Аз поне си казвам, че не се правя, искам. Ами айде де, айде като искаш. Искам сама. Не искаш сама. Хвана се на вие. Много. Тук съм си сложим на шията един камък с него. Я погледнете насам, ей! Гледайте, ей! Драго! То драл като целка нога. Price for this. Чалката дори да бенджите, ей! That's Bulgarian. Сега забравиш за чалгата, ей! Другото жените силиконна тя ме стана на проло. Not a bad way to die with two pretty girls on your side. Не викайте още, не са ви познали. Are you gonna take this one? Пакет съм, че Искам да помня се да размахам. ги пуснат като кашон. Yeah, right, Nina. Помнете да снима обаче. They have no choice. Да ме как се пръскат череп. Nina, see the moon over there? Look at the moon. Тръгват и се откачат тия двете страничните, да се продължават. И Драго се замазва тук в желязно. А те двете с двете страни. Двете са нататък. Само че, за съжаление, едната минава през едната средата, минава ръцете става там. Oh my, this is insane. И чупи черупката на тъмни. Help, help! Той няма да... Ей, драги! Пай се се върната сам. Уе, Бах ти как се... Nina, can you believe that? Ей, кацам! Nina, let's get to that. Ей, кацам! Молете се, човек! Дай да се спускаме направо, ще умрем, разбираш ли? направо върху буса. Направо върху буса, момче. Нали много яко? Нека! Аз да просто Гледай гумбол. Аре, човек! Аре! Айде, че Костинурката иска да се обърне и се попарзане малко по черуп. Благодаря, предпочитам да пия водка. Как беше, бе? Celebrate Independence Weekend at Paramount Spring